През 50-те години на миналия век корабостроителните инженери са изправени пред невъзможно предизвикателство. Те трябваше да създадат плаващи градове, способни да превозват хиляди пътници през океаните, като същевременно остават стабилни срещу най-дивите вълни на природата. Резултатът са модерните круизни кораби, огромни стоманени небостъргачи, които по някакъв начин грациозно се плъзгат през бури, които би трябвало да ги преобърнат. Но под лъскавите палуби се крият необикновени инженерни тайни, които противоречат на здравия разум. Как може кораб по-висок от 20-етажна сграда да остане вертикален, когато над него се разбиват вълни с размерите на къща и въпреки огромната си маса, защо тези гиганти се преобръщат изключително рядко? Истината се крие в физичните принципи, дизайнерските залози и иновациите в безопасността, които малко пътници разпознават, докато отпиват от коктейла си край басейна. Днес ще разкрия скритите тайни на стабилността на круизните кораби, които ще променят начина, по който гледате на тези океански гиганти. И повярвайте ми, най-изненадващото не е това, което си мислите. На пръв поглед, един круизен кораб изглежда като плаващ по водата, нестабилен небостъргач, с басейни, театри и дори влакчета от увеселителен парк, извисяващи се високо над вълните. Изглежда невъзможно нещо толкова високо да не се преобърне просто така, но тайната на баланса не е в това, което виждате над палубата, а в това, което се крие дълбоко под повърхността. В утробата на кораба се намира неговият невидим противотежест. Тежките машини, двигателите, резервоарите за гориво и дори запасите от прясна вода са разположени директно на дъното, на корпуса на кораба. Това създава нисък център на тежестта, точно както при играчката неваляшка. Тежестта отдолу винаги издърпва кораба обратно в вертикално положение, ако той се наклони. Колкото по-висок е корабът, толкова по-дълбоко трябва да бъде неговото тегло, закотвайки цялата структура срещу силата на океана. Така че, докато пътниците пият коктейли край басейна, без да подозират за скритата физика на океана, корабът мълчаливо отвръща на удара с своята противотежест, защитавайки го като таен пазител срещу преобръщане. Погледнат отгоре, един круизен кораб изглежда като огромен, робустен, широк плаващ блок, който е всичко друго, но не и аеродинамичен, но външния вид лъже. Под водолинията се намира внимателно проектирана, скрита форма, създадена да разсича океана с изненадваща ефективност. Корпусът не е плоска кутия, той е извит, конусовиден и утежнен. Създаден е така, че да намалява съпротивлението на средата и по-скоро да разцепва вълните, отколкото да се бори с тях. Тази форма разпределя налягането равномерно, поддържайки кораба стабилен, дори когато бурите се опитват да го преобърнат. Корабостроителните инженери наричат това хидродинамичен баланс, заимстван от вековните традиции в корабостроенето. Дизайнерска тайна, усъвършенствана от съвременното инженерство. За средностатистическия пътник тя е невидима, но без тази скрита форма най-големите кораби в света нямаше да бъдат нищо повече от плаващи хотели, оставени на милостта на морето, стабилизаторите, които разрязват морето. Представете си как вървите по коридора на кораба, когато внезапно вълни се удрят в корпуса, без предупреждение подът се накланя, чашите се плъзгат от масите, а пътниците се спъват. Този кошмар е страничното люлеене, което може да превърне едно луксозно пътуване в бедствие, изпълнено с морска болест. Но дълбоко под повърхността тайни криле отговарят на предизвикателството. Тези стабилизатори са като крила на самолет под водата. Когато вълните натиснат кораба, крилата се накланят, създавайки подемна сила в обратната посока. Всяко регулиране става в реално време, практически противодействайки на силата на океана и поддържайки стабилно на крака хиляди пътници. Те са огромни, някои дълги колкото автобус, но пътниците никога не ги виждат. Повечето хора дори не знаят, че съществуват. Но без тези скрити криле, спокойните морски ваканции биха се превърнали в диво препускане. С увеселително влакче, което никой не е очаквал, когато океанът се разгневи, вълните могат да достигнат височината на по-малки сгради
За човешкото око изглежда невъзможно един плаващ град да оцелее при такава сила. Круизните кораби не са безпомощни пътници в морето. Те са ездачи на вълни, проектирани да се борят, да се плъзгат и дори да надхитрят океана. Тайната започва от носа. Предната част на кораба не е заострена само заради стила. Извитията и дизайн и подсилената рамка разделят приждащите вълни, разпределяйки енергията им, вместо напълно да поемат удара. Тя пренасочва всяка вълна, отклонява всеки удар, поддържайки постоянно кораба по неговия курс, и тогава идва изкуството на навигацията. Модерните кораби са оборудвани с радар за вълни и метеорологични спътници. Капитаните могат да видят бурите часове и дори дни преди сблъсъка. С едно натискане на бутон те променят курса или коригират скоростта, така че не просто оцеляват в яростта на океана, а я управляват. И така, докато пътниците танцуват, вечерят и спят през нощта, се води невидима битка. Вълните растат, бурите безнеят, но дизайнът и технологията на кораба шепнат едно и също в отговор на морето. Няма да победиш. Той е изграден така, че да се огъва, а не да се чупи. Круизният кораб е направен от стомана, тежаща стотици хиляди тонове. Бихте си помислили, че е толкова твърд, колкото небостъргач, положен хоризонтално в морето, но тук е парадоксът. Ако един кораб беше наистина твърд, той нямаше да оцелее. Океана би го разкъсал, затова корабите са проектирани не за съпротива, а за отстъпване. Стоманеният им корпус е подсилен от рамка от ребра, която се огъва заедно с вълните. Тъй като океанът огъва кораба, той абсорбира напрежението, вместо да се счупи под натиска. Инженерите наричат това явление хогинг и сагинг. Когато вълните повдигат носа и кърмата, оставяйки средата без опора, или обратното. Вместо да се пропука, корабът се огъва точно толкова, колкото е необходимо за безопасното извършване на движението. Точно както люлеещият се на вятъра небостъргач, гъвкавостта му е неговият скрит щит. Така че, докато усещате твърда почва под краката си, корабът отдолу е жив, той се огъва, усуква и се адаптира гъвкаво към ритъма на морето. Изграден е така, че да не се счупи, а да се поклони пред силата на океана. За непросветеното око круизният кораб изглежда като един единствен масивен плаващ хотел. Но в действителност той прилича повече на жива клетка, укрепление, разделено на десетки водонепроницаеми отделения. И този дизайн е причината, поради която единичен инцидент не означава катастрофа. Ето как работи, когато долните палуби на кораба са разделени на затворени сектори. Ако едно отделение се наводни, например поради пробив в корпуса, останалите остават перфектно сухи, вместо водата да нахлуе в целия кораб, тя остава в капан, ограничена и задържана. Модерните кораби могат да оцелеят с няколко наводнени отделения и да останат на повърхността на водата. Инженерите изчисляват това до точни сценарии. Какво се случва, ако 3 сектора са повредени, а ако са 4, всеки план се тества срещу възможно най-лошите резултати. И тук е най-интересната част. Повечето пътници никога не разбират кога се активират тези системи. Под краката ви автоматичните врати на водонепроницаемите прегради се затварят за секунди, изолирайки секторите на кораба като невидим щит. Тихи пазачи, които се надяваме, че никога няма да видите в действие. Круизният кораб не е просто кораб. Това е малък град, плаващ върху стомана, и като всеки град, той има нужда от енергия. Но ето е изненадата. Двигателите под краката ви не просто движат кораба, те генерират достатъчно електричество, за да осветят мегаполис. Повечето модерни кораби се задвижват от толкова огромни двигатели, че всеки цилиндър е по-голям от човек. Заедно те могат да произведат мощност от над 100 мегавата. Това е достатъчно за захранването на десетки хиляди домове на сушата и не служи само за задвижване. Това електричество захранва всичко, от театрите до асансьорите, от климатиците до машините за сладолед. Помислете си, корабът изгаря стотици тонове гориво всеки ден. Някои кораби консумират повече от 250 хиляди литра гориво за 24 часа. Звучи разточително, но изчислено на един пътник често е по-ефективно от летенето с самолет. И частта, която почти никой не забелязва, тези кораби сега тестват хибридни системи,
втечнен природен газ и дори батерии. Защото те не се конкурират само с други кораби, а с самото бъдеще на енергията. Когато се качите на круизен кораб, всичко изглежда като чист лукс. Бюфети, театри, басейни. Но зад комфорта се крие скритият свят на изпитания, тренировки и планове за извънредни ситуации. Такъв огромен кораб не може да разчита на късмета. Той остава жив благодарение на дисциплината. Всеки член на екипажа на борда има двойна идентичност. Пожарникар, лекар или оператор на спасителна лодка, преди изобщо да ви сервират питие или да почистят каютата ви, те биват обучавани за кризисни ситуации, пожари, наводнения и дори за пиратски атаки. Съществува тих списък с всеобхватни процедури. И ето нещо, което повечето пътници никога не забелязват. От момента, в който стъпите на борда, корабът вече ви е определил спасителна лодка. Сборните пунктове са разчертани така, че всеки да може да бъде евакуиран за броени минути. Международните правила изискват това, а неочакваните тренировки го тестват постоянно. Дори ежедневните дейности на екипажа крият слоеве на безопасност. Вратите, които само екипажът може да отваря, са част от евакуационните маршрути. Тези кодирани съобщения, които вие не разбирате, са сигнали, които казват точно на екипажа къде трябва да отиде, без да плашат гостите. Така че докато се наслаждавате на плаването, под смеха и музиката се провежда една невидима хореография, хиляди хора, които репетират за извънредна ситуация, която може би никога няма да настъпи. И това е истинската тайна. Луксът и безопасността не съществуват отделно. Те се вграждат един в друг във всеки скрит протокол. Повечето хора си мислят, че стабилността на круизните кораби е свързана само с физиката и стоманата. Но има още един слой – психологията. Защото дори корабът да е напълно безопасен, усещането за безопасност е също толкова важно. Дизайнерите знаят, че хората са чувствителни към движението. Дори наклон от няколко градуса може да предизвика безпокойство или дори паника. Затова вътрешността на кораба е изградена така, че дама ми мозъка ви. Използват се фалшиви хоризонти, перфектно прави архитектурни линии и стратегическо осветление за визуално стабилизиране на средата. Дори ако корабът се накланя леко, който ви казва, че всичко е неподвижно, това е симфония на възприятието, където тежкото инженерство се среща с финия дизайн, за да ви даде спокойствието, от което имате нужда насред океана. Така че следващия път, когато стъпите на борда на такъв гигант, погледнете отвъд меките килими и блестящите светлини, спомнете си, че се намирате върху триумфа на човешкия ум над морския хаос. Под краката ви лежи светът на подводните криле, гъвкавите гръбначни стълбове и невидимите пазители, които карат невъзможното да изглежда като обикновена разходка по водата. Океанът е огромен и непредвидим, но модерното инженерство му е прошепнало своята тайна. Не размерът те спасява, а балансът. Насладете се на пътуването. Вие сте на най-безопасния остров, изграждан някога от човека. Благодаря за вниманието.